Искам да започна с нещо важно. Ако през декември се чувстваш по-уморена, по-подута и постоянно гладна за сладко, това не е слабост. Това е метаболизмът ти, който е претоварен. И днес ще ти разкажа защо се случва това и как можеш да си помогнеш по щадящ и практичен начин. Аз съм Диана и вие сте с мен в рубриката Уикенд грижа. Днес сме заедно с темата 4 системи, които връщат лекотата в тялото ти. Ще се радвам да ме подкрепите с един лайк. Мислех си да споделя тази тема, защото виждам колко много жени се борят с тежест, подуване, глад и липса на енергия. Искам да говорим честно за това. Истинският детокс се случва вътре в тялото ти, всеки ден. Защото това не е воля, това е биология. Има 4 системи, които влияят най-много за усещането за лекота, стабилна енергия и контрол на апетита. Черният дроб, филтърът на тялото. Когато е претоварен, идва умората, тежестта и гладът за сладко. Червата. Тук започва гладът. Когато микробиома е разбалансиран, тогава желанието за сладко става по-силно от волята. Лимфата. Тя дренира отпадните продукти. Когато лимфата се движи твърде бавно, идва подуването и задържането на течностите. Моя подход е много прост. Подкрепям тези 4 системи постепенно и без крайни ограничения. Не вярвам в режими, които те изморяват. Вярвам в малки стъпки, които връщат лекотата и спокойствието в тялото ти. Ако тази година усещаш тежест, няма нищо грешно в теб. Тялото ти показва, че има нужда от внимание и когато му го дадеш, то реагира много бързо. Ще споделям още съвети за женската лекота, ежедневната грижа и метаболизма. Ако това ти е интересно, последвай ме. Ако искаш да направим този уикенд детокс заедно, пиши ми детокс и ще ти изпратя стъпките. Благодаря ти, че беше с мен. Очаквам те следващата седмица.